Дами и господа, този поздрав е специално направен от Георги за неговата фамилия Мирчеви, за търторите на Хамбрук и за 6 братя от село Сенчиново. Няма втора серия от Нидерландия. Тук е играта, кабабо се събират, държат си честа, не се плашат, не се крият, знаят кои са те. Всеки ход е премерен, гледай ги добре. От улицата тръгнали, стигнали върха, дуй права заедно, това е сила. Всяка майка Георги емо не ражда. Те са вълци, единаци и силен автоматия. Бутни даран, каника стар, тумаре ромен, няма страх братан. Гаравен, тумаре ромниан, пазят своя свят, той права голяма сила. Това е факт. Георги патрона, името тежи, като буря минават, никой не стои. В очите им огън, в ръцете съдба, всеки ден е битка, но вървят напред сега. Стъпките ихтят по асфалта студен, всеки ги познава, това е техен ден. Не говорят много, действията крещят, дуй права заедно, никога назад. И силен автоматия, бутни даран, гаравен, тумаре ромен, няма страх братан. Гаравен, тумаре ромниан, пазят своя свят, дуй права голяма сила. Това е факт. Ей, флип, звукът гънти в нощта, сенките се движат, идва тяхната игра. Скорост, лукс, живот без